Здравейте, Жегле, но гладни не може да стоим. Изпържих филийки, тях няма да ги показвам, защото два пъти напоследък съм ги показвала. Ето тук яйца на очи. Две яйца и в момента пържа два картофа. Тях може да ги покажа, като ги изпържа. Сина ми отиде на природа. А мен утре ме чака пак боцкане, само че сутринта почвам рано да пия вода, защото днеска ме боцкаха без да успея да изкарат от мен капка кръв. След това пих, а и разтрепера ми са ръката. Пих, но без резултат. Ако ви е харесало. Ако ви е харесало видеото, сложете лайк, коментирайте и се абонирайте за YouTube канала ми. До нови срещи!